че ме покани да дойда на днешната пресконференция с презумцията да стигнат събитията до повече хора, които организираме в националното изложение. През този месец, юни до края на месеца, в националното изложение предстоят да бъдат проведени 3 събития. Първото от тях е продължение на дейностите и част от проекта, който изпълняваме, по който работим към Министерството на културата, когато коренът е жив. По този проект вече организирахме и проведохме през месец май изложбата конкурс Троянски майстор. Открихме и национална изложба на народните художествени занаяти на 24 май с националните задруги. Проведохме и дискусия на тема народните художествени занаяти 50 години по-късно и сега на 15 юни предстои да поставим началото на национален пленер по живопис с участието на художници, представители на дружествата на художниците от градовете София, Пловдив, Варна, Пещера, Пазарджик, Ловеч и Троян на последно място, разбира се, като домакин на събитието. Художниците, които ще творят, са Велишко Велишков от Пловдив, Владимир Владев от Варна, Емил Марков от София, Илия Тончев от Пещера, Константин Анастасов от Пазарджик, Николай Добрев от Ловеч и Стефан Мичев от Троян. Пленерът откриваме, отново казвам, на 15 юни, в 17 часа поставяме началото и ще продължи до 19 юни, когато програмата ще включи в един от дните на 17 понеделник работа с ученици от троянски училища и плануваме пленера да завърши с една обща изложба на творбите на децата и на художниците. Това не е първият организиран пленер в националното изложение. Всъщност, моя поглед е отправен и към традицията. Традиция в националното изложение да бъдат организирани такива събития. На пленер е творил и Дечко Озунов, и Иван Певски, и Димитър Казаков Нерон. И това са събития, които така или иначе при тяхното провеждане са обогатявали фонда на националното изложение. Ние притежаваме един приличен фонд от картини, които след определено време, след реставрация, ще бъдат показани и представени на гостите на националното изложение. Другото събитие, което предстои да бъде открито на 22 юни, това е национално изложение на български тежковозен кон. На това събитие националното изложение е домакин. Самото събитие се организира от Националната асоциация по коневъдство. Това събитие припомня за един от най-старите занаяти, който бил упражняван тук в региона. Това е киреджийството, превозването на стоки. Пренасянето на стоки през Балкана ставало предимно с коне. На това събитие ще се любуваме на спецификата на българския тежковозен кон, разкриващи тяхната пословична сила, тяхната работоспособност и съответно ще станем свидетели при избора на титлата шампион на хората български тежковозен кон. На 22 събота националното изложение, както знаете всички, е пазител на националния дух и най-вече на традициите. Традициите днес не е само съхранение, тя търси в днешно време нов съвременен прочит. И следващото събитие, което ще проведем на 28-ми, ще станем свидетели всъщност точно на това, когато ще се открие авторска изложба на Неда Личева. Тя е потомствен художник керамик. Цонко Тодоров, дядото на Неда, е майстор гранчар, който е работил в Националното училище за приложни изкуства, който точил естони и бартуци, чиято направа изисквала изключителни умения. Майка и всички знаете, може би, които сте тук местни хора, че също е успял художник керамик с много интересни авторски и общи изложби за гърба си. Неда също е възпитана към Националното училище за приложни изкуства Троян и завършва към Националната художествена академия. Нейните творчески търсения са много различни. Произведенията, които представя, са плод на умение и въображение. Освен с керамика, тя се занимава и с рисуване върху стъкло. На изложбата посетителите ще се докоснат до магията на нейното изкуство и ще видим една приемственост, съхранена традиция и бъдеще, което ще покаже Неда. На 28 ще бъде изложбата в 18 часа открита.
Това са събитията, които плануваме да проведем през месец юни. За тези от вас, които ще бъдат тук, а не на почивка през месец юли, отново тази година ще организираме всъщност събитието Jazz Art Fest. Качене на сайта и има самото събитие, има сайт, там може да прочетете цялата програма на събитието от 11 до 14 юли ще бъде проведено. Това е от мен. Благодарим на госпожа Джабраилова. Някакви въпроси към нея по отношение на предстоящите събития в националното изложение? Искам за последното събитие да попитам. Jazz Fest, който има страхотни изпълнители. Но миналата година ни изненада с едни бомбастични билети, имаше и по 200 лева билети. Да. 200 лева вид билет, който шокира. Тази година как ще бъде и как се финансира това събитие? Аз веднага отговарям. Билетите, които продавахме, ги продавахме на каса в националното изложение. Билетите бяха за 2 дни за посещение на събитието бяха по 25 лева на ден, а за един ден беше 30 лева. Такива билети не сме продавали. Това всичко е минало през касата на изложението. В сайта дори стана малък скандал около тези 200 лева вид билети. Вярвайте, че такива билети не са продавани. Така че всичко е в касата на изложението и това са цените, които ви казвам. Тази година събитието ще бъде 4 дни, като първия ден, на 11, събитието ще бъде с вход свободен. Ще бъдат поканени изпълнители, започва всъщност събитието с Jazz Ed Троян. Официалното откриване, ВИК Китай, група Jazzmen Китай и Уил Сент от Бразилия ще бъде първата вечер. Вход свободен. Няма да има билети, това ще бъде комплимент към гражданите на град Троян, защото събитието е организирано съвместно с община Троян. Организатор е панаира изложение? Да, и ще бъдем съвместно с община Троян правим това събитие. Също като събитието, което преди малко госпожа Тодорова каза, такива събития не могат да се организират само със средствата от данъкоплатци. Тук се налага да се събират и търсят много спонсори, защото, например, посрещането на една световно известна изпълнителка Карен Солза от Аржентина, всеки като чук не може да види коя е тя, може да се досетите какви хонорари искат тези изпълнители, не могат да бъдат изплатени със средства, които можем да си позволим, така че спонсорите са тези, които помагат да се осъществи на това събитие. И така ще се насладим на интересна музика, хубава музика. Аз имам въпрос. Покани за медиите ще има ли, защото миналата година наистина стана страшен фал, че нямаше покани за медиите, много колеги искаха да дойдат, наистина беше много интересно. Да, ще има покани за медиите. Миналата година, ако медиите са били представили на входа на охраната, която е била, ще се да бъдат пуснати безплатно. Пожелали се да влязат без да се представят, така че това е причината, поради която миналата година. Да, тази година ще има покани за медиите. Те искаха да имаме баджове, както не всички. Имаше на сайта заявление да си напишете да се представите от коя медия сте и да ви бъдат създадени такива. Вие не сте направили това като ход първоначално, това се беше случило този газ тогава. Така че се иска малко повече активност от ваша страна, да може да се представите да получите поканите си баджове. Затова може би е хубаво и благодаря на госпожа Джабраилова, че спомена сайта, на който е качена информация. Предполагам, с напредване на времето, доближаване до датите на събитието, допълнително ще бъде изпратена информация до вас, така че... Ще го коментираме още един път. Да. Други въпроси към госпожа Джабраилова възникват ли? Ако няма такива, може би да кажа